Дами и господа, този поздрав е много специално направен за Ервин. Поздравате от майка му Елвира Боса на Сеново, за водача Ервин Транс за Хамбург. Хайде, брат ми Ервин! Тусан номер едно! Баби Кинг Продакшн! Вали гърби на Ервин патрона, се му върви! Авела Кая Гили за най-големия, за Ервин патрона. Хайде, брат ми Ервин, Пабардан, Осеново,